такава работа. Запотиха се. Дами и господа! Дръзко, смело, така обича да живее живота си Силвия. Преди години тя разбира, че животът е нещо много по-различно. От скучната работа в офис, фалшивите усмивки на колегите и решава дръзко да следва сърцето си, за да се докосне до красотата на морското дъно. Тя е сертифициран инструктор по свободно гмуркане и организатор на първото световно първенство по фридайвинг в България, което приключи преди седмица в Бургас. Дами и господа, представям ви Силвия Рашкова! Чест и почитание! Заповядай! Готов съм за световния рекорд, който беше не така 11 минути, 35 секунди. Точно така, абсолютно правилно го каза. Много ти отива неопрена, плавниците, маската, всичко е прекрасно. Благодаря ти. Какво вени? Приличаш на лепрекон, малък. Абе, сега, колеги, ще помоля. Силвия, поканих я като един от организаторите на световното, да е свидетел. Имаме и нотариус в студиото, който ще запише това история. Колеги, само секунда и аз да застана. Сега, преди да започнеш обаче, да. Аз сега ще те изненадам. А, тя ще ме изненада. Охо. Така. И аз си дай едно пръщче. Да. Ето така. И какво е това? За какво е това? Това стана известно покрай COVID-пандемията. Аха. Това се нарича пулсоксиметър. И мери съдържанието на кислород в кръвта ни във всеки един момент. О, при мен е слабичко. Когато сме здрави, при всеки здрав човек, съдържанието е между 96 и 99% във всеки един момент, ако ние дишаме. Ето тази цифричка тук, при теб в момента, показва 97. Тоест имам кислород. Имаш кислород. И сега можеш да пробваш, като си задържиш дишането, да. Преди да пуснеш въздуха, това трябва да, си задържи, да погледнеш. Да ага. Сега, момент. Значи, дишам. Възможно най-дълбоко, колкото можеш. Бе? Ма ти не можеш с диафрагма. Чакай, трябва. Не мога. Колегите трябва да знаят кога да пуснат таймера. И задържам. И задържаш. И пускаме таймера. И пускате таймера. И като усетиш, че ти се придиша, искам да погледнеш тази цифричка и да кажеш на всички каква е. Yes. Дали се е променила, как се е променила. Боже, аз... ами ти ще трябва да кажеш, защото аз нищо не виждам. Добре. Колеги, готови ли сме? Готови. И така, историческия момент започва. Ама аз не съм спрял да дишам. Носи това! Какво ще го добавим, бе, нов рекорд. Къде пише нов рекорд? Не пише ли? Пише, право. Си се. Силвия, благодаря ти. Да благодарим на Силвия за екипировката. Благодаря ти. О, голяма работа е това нещо. Всеки ден ли се гмуркаш? Старай се да го правя възможно най-често. Извинявай за... Много е невъзпитано, ама. Като някаква русалка съм. Да. Кой те запали по гмуркането? Баща ми. А, той, си, той е с активен гмуркач. Баща ми е харпунджия. Занимавам се с подводен риболов. Харпунджия? Да. То е смисъл снайперис? За риби? Смисъл подводен риболов. Да, влизат се с харпуни. Има ни такива подводни пушки, така да ги наречем, с стрели. Влизат, гмуркат се и така
Още като бях дете, заобичах водата и морето. Той ли ти подари тази играчка? Не. Не ми е подарил той тази играчка. Това е Совка. Совка? Тя си има име. Но това е бебе Совка. Имаме едно огромно розово фламинго, с което влизаме да се гмуркаме в морето. А това е талисман на отбора ли? Това е нашият талисман, който винаги наглежда курсистите, ага, за да проверява дали правят всичко както трябва. И как се справиха курсистите ти? Участваха ли на първенството сега или... И всъщност да ми разкажеш как мина световното първенство по гмуркане. Хайде първо да ти разкажа какво е свободно гмуркане. Я първо ми разкажи какво. Така, свободно гмуркане е гмуркане с задържане на дишането. Е това, което аз направих. Това, което ти направи... Във водна среда. Във водна среда. С някои особености. Да. Свободното гмуркане е нещо много естествено за нашия организъм, тъй като като започнем от... Кое е естественото за нашия организъм? да не поемаш, да не дишаш нормално. Ти преди да се родиш от корема на майка си, колко време си бил във водна среда? 9 месеца. Нямам спомени, беше отдавна. Да, то си забравя. Беше отдавна, но това е първата среда на нашия организъм. Това е нещо много естествено. И ако едно бебе го сложи във вода... Да, по колплодните води, да. Точно така. Така. Да. Сега едно бебе, ако го вземеш и го сложиш във вода, то автоматично започва да задържа дишането си. И това е нещо много естествено. С годините, разбира се, ние забравяме, че това можем да го правим и се налага да се научим отново. Но свободното гмуркане е нещо, което можем да правим навсякъде. И можем да го правим без тежка и обемна екипировка. Ако, например, водата е достатъчно топла, дори нямаш нужда от неопрен. Въпросът е да знаеш какво, как и защо. Поемаме си въздух, има начини, с които ние тренираме дишане преди, след гмуркане. Поемаме си въздух и влизаме да разглеждаме подводния свят. Абе, поемаме си въздух, а трябва ли да имаме, не знам, някакви медицински изследвания преди това? Със сигурност не трябва да сме болни. Проблеми, там, примерно сърцето, ако не е добре. Не, ако имаме някакви сериозни здравословни проблеми, естествено трябва да проверим. Mm-hmm. Няма спорт. Но може, от колко годишни да дадем границата? От 6 годишна възраст има курсове за водна безопасност за деца. 6 годишно дете може да го пуснеш под водата там и да... 6 годишно дете прави абсолютно естествено това нещо. Стига. Поема си въздух, задържа си въздух. Аз съм от 2 годишна във водата. И това си абсолютно нормално, защото децата това го приемат на игра. Къде тренирате? Те не мислят толкова много дали правят нещо правилно, не се фокусират върху цифри, върху подобни неща. А Силвия, в Бургас ли тренирате или в София? Водим курсове през зимния сезон на басейн в София, Бургас, Пловдив, Варна, големите градове. Басейновата част само зимата я водим. Тоест, зимата водим само басейновата част. Искам да покажа, ако има желаещи, това е много интересен спорт. Той е, да се вика, още в младежките си години този спорт. Като спорт, да. Първо това ще кажа, че ние водим курсове зимата само на басейн, mm-hmm, а лятото се местим на морето и там вече правим и дълбочинната част на курсовете. Айде да ви вода на гмуркане лято в Бургас. Но няма ти да ни обучаваш. Аз не мога да ви обучавам. Аз ще ви отдавя, ако аз трябва да ви обучавам. Хората нямат представа какво могат и колко могат. Всеки човек, според който застане... Според мен човек повече от 2-3 минути под вода не може да плува. Може. Може много повече. Колко? Без кислородна маска говоря. Абсолютно всеки човек, който е здрав, който е няма някакви психически задръжки, включително, защото това е много сериозен елемент, може да изкара 2 минути задържане на въздуха без никакъв проблем, ако знае няколко базови неща. Защото, нали, ние всъщност по време на обученията това ни е целта. Да кажем неща за безопасност, но и как да направим така, че да издържаме повече време. Да знаем какво се случва в тялото ни. Нали, когато, например, ти си държеше пулсоксиметъра на пръста, съдържанието на кислорода в кръвта ти не падна под 95%. Обаче на теб ти се придишва. Знаеш ли защо ти се придишва? Защото имам нужда от кислород. Не. Що? Център в мозък, който отговаря за желанието за дишане, реагира на повишаването на нивата на въглероден диоксид. Не на понижаването на кислорода.
И тъй като добре, да, организма ти постоянно произвежда въглероден диоксид, той си се вдига, когато си задържаш въздуха. А, и то му подава един вид сигнал. И да. Ти... С някаква техника ли? Так, какво е? Има много техники. Как да се преодолее това? Има тренировки специални. Има начини, по които да си поемеш. Защото това е голям стрес въздух. За организма, според мен. Не, не е стрес за организма. Не, ние през цялото време... Аз усета, че имам крещяща нужда от да вдишам и ще поудея, ако не го направя. Няма да поудееш. А това е явно момента, в който ти трябва да... Някакси, не знам, да го се пречупиш и да продължиш да не диш. Нещата се случват много постепенно и много внимателно. Когато знаеш какво се случва в организма ти, когато си под ръководството на някой, който ти обяснява всяка стъпка едно по едно, mm-hmm. нали, не от едно да прескочиш 10 стъпала, ти прескачаш 10 см, 20 см. На малки преодолими стъпчици. Абсолютно всеки може. Абсолютно всеки може. Идва един човек, идва днес на курс, научава 1, 2, 3, 5, 10, 20 неща. Много неща се научават. И след това, на третия, четвърти ден от курса, ако всичко е наред, той си слиза на 12 метра дълбочина, на един дъх, без никакъв проблем. И гледа къста. И гледа според мен си природена русалка. Напълно възможно. А, нали? Напълно възможно. Ти си много красива за русалка. Благодаря ти. Но ти не си Нептун. Пак развалиха. Не се сърди, да е, просто не ти отива. Пак не развалихте. Да, я ще ки уши имам. Да. Разкажи ми за световното. Как мина? Да. Как се представихме? Световното е една много интересна тема. Ние кандидатствахме преди 3 години да бъдем домакини на световно първенство по свободно гмуркане. Говорим за басейнови дисциплини, тъй като България няма базата за дълбочинно състезание. Черно море не е подходящо. Да. Но за сметка на това имаме страхотен басейн в Бургас, който наистина е на световно ниво. И всички го видяха. След това, нали, ние си го знаем, но те си го и потвърдиха след това, разбира се. Колко държави участваха? Участваха над 130 атлета от 30 държави. 30 държави? Да, от цял свят. От другия край на света имаше атлети. Браво. Беше страхотно. Емоцията беше невероятна. Защото това се прави за първи път в България. Всички най-добри в света дойдоха, говорихме, видяхме какво могат, видяхме всеки как се държи включително и под стрес, защото това е различно. Направих се 2 световни рекорда. Имаше... Браво! В Бургас, в България, имаше 2 национални рекорда. Много добре се справиха нашия отбор, нашите състезатели. И така. Но това, което искам да отбележа, че свободното гмуркане като спорт се практикува от една много малка част от това хората. Това топло, извинявай, просто за това се бърш. Да, да. Неопрена сваля килограми. Абсолютно така е. Това е винаги. Боже, сега ще заслабна. Защо ядох толкова тези дни? Да, извинявай, ще прекъснах мисълта с моите глупости. Много малка част всъщност от хората в света, които mm-hmm. практикуват свободно гмуркане, го практикуват за постижения. Успяха ли да подобрят световния рекорд от 11 минути 35 секунди? Този така нареченото не. Статично задържане на въздуха за време. Толкова професионално го каза. Точно така, много професионално го каза, но този рекорд не беше подобрен. Жалко. За сметка на това беше подобрен един друг интересен рекорд, а именно... Един мъж, французинът Гийом Бордила, направи 301 метра на един дъх в хоризонтална дистанция, плувайки с моноплавник. Моноплавник е това, което да, да, един голям такъв. Като русалка, да се движат. И този човек мина 301 метра. 301 метра, не, не. Това са 6 дължини на олимпийски басейн само на един дъх. На своите дробове. Е, това е. Сега кажи ми колко може човешкото тяло. Човешките граници. Какво беше? Няма граници. Няма граници. За човешките постижения. Тялото ни е една много, много адаптивна машинка, много добре смазана. Гледам, че няма граници и при тебе. Освен гмуркането, се занимаваш и с пирография. Да. Едно от всички колегите неща. Колегите от БНТ, как те бяха кръстили? Художник пирограф. Може да покажем нашите зрители какво си измайсторила? Аз донесох няколко неща просто за да покажа. Добре, дай. Заповядай.
Това като някакъв релакс ли е или като втора професия? Ами, основно като... да, възможност за релаксация. Да. Само да покажем, ето, така. Няма някой от твоето семейство, който е... Който занимава с пирография ли? Художник, не знам. Баща ми се интересува от изкуство. Аз самата винаги съм се интересувала от изкуство. Винаги съм обичала да рисувам, да творя всякакви неща. Аха, още в училище? Да, те още са от малка. Много красиви тия неща. Това е още за... от малка. Аз не съм ходил на изложба на такива произведения с пирогаф. Ами аз не съм да ти кажа. Защо не се организираш? Виж колко красиви неща си направи. Това е нещо, което просто ме зарежда. Както и гмуркането всъщност, защото за мен гмуркането, да, то е професия, но на първо място е удоволствие. Защото за да видиш... Ето това е недовършено, например. Еха! За да... Това си ти? Това съм аз. Когато видиш удоволствието в очите на някой, като види какво може той самия, какво може тялото му, удоволствието е невероятно. За мен е призвание да предавам моята любов към водата и към морето на другите хора. И се надявам все повече хора да могат да се докоснат, защото много специфичното в свободното гмуркане, което за мен е също всъщност и с пирографията, е, че когато ти се гмурнеш, не можеш да мислиш за ежедневните проблеми. Всеки ден мозъка ни бива обстрелян от тонове информация. Реклами, стати, политика, какво ли не още. Когато обаче ние се гмурнем, ние не можем да мислим за това. И това кара мозъка ни да си почива. А как искам да се гмурна? Знам. В твоята фантазия. Но ще трябва да сложим край на това хубаво интервю, защото е време да закриваме предаването. Силвия, много съм щастлив, че ми беше на гости. Мавриков пингвина. И да ти изпрати. Благодаря ти, скъпа. Пожелавам ти много успех. Да запалиме още повече желаещи за този невероятен спорт, гмуркането и като хоби, разбира се. За мен беше огромна чест да ми бъдеш на гости. Заповядай. Поздрави на Бургас и морето. Ще се видим лятото. Заповядай. Това беше всичко за тази вечер. Ще се видим с вас следващата събота отново в 21 часа по телевизия Евроком. От мен приятна вечер. Обичам ви. Аз отивам да си гмуркам. You're my friend, my guy.